Господи, нине и присно, и дарувай ни здраве и спасение. Отче наш, и си на висей кръстото Твое име, да бъде Твоя, яко на небеси и на земли. Станете ли? Станете ли? Да. Яко на небеси и на земли, яко нас насущни даш нам днес, и наши грехове, яко ги ме отпущаем нашим должницам, и не веди малко изключение, не избави нас от греха. Амин. Благословен си, Господи, име Твоя, го величаем, Боже Господи. Благословен си, Господи, име Твоя. Давай сам. Донде слава Твоя, благословен си, Господи, име Твоя, слава Твоя, донде Господи. Амин. Благослови, Господи, тази маса, това ядене, това пиене, всичките, които присъстваме тук, дай ни здраве и спасение на душите и нека във веки веков да се насмили Твоята мъдрост на нас и ни спаси душите. Амин. Честита Коледа на всички брати и сестри, живи и здрави да сте. Господ да бъде с вас винаги, да закрили в най-лошите и в най-добрите. Да ни дава здраве. Да не отвориш, после ще ти кажа какво ще остане. Още и пият, Няма да